Окей. Това е новата конфигурация на водород в моята кола. Това, което виждате на екрана, е водороден генератор, който произвежда кислород и водород чрез протичане на електричество през проводници, които са потопени в дестилирана вода. Окей? Това тук е ECU, Electronic Control Unit, който е отговорен за количеството произведен водород. Окей? В него имаме димер, който може да увеличаваме и да намаляваме произведения оборот. Сложил съм го тук отпред в бронята, за да може да се охлажда по-добре. Окей? В генератора имаме вход и имаме изход. Зелената тръбичка е входната тръбичка, през която влиза чистата вода, дестилираната вода, а през прозрачната бяла тръбичка може да видим вече произведения водород и кислород, който е по-тежък, по-лек от въздуха и от водата. Затова той се изкачва така бързо и стига в нашия контейнер с вода. В контейнера с вода имаме дестилирана вода. Okay? В този контейнер имаме два изхода и един вход. Това е вход, през който влизат водородните изпарения. Това е изход, през който продължават само газове. Всички капки падат в долната част на този контейнер и с тази зелена тръбичка се връщат обратно в генератора. От тази страна излизат чистите газове, водородните, HHO, което практически е водород и кислород едновременно. Между този люп може да видите, влиза направо в самия двигател. Окей? Сега, това е което дава буст на двигател, това, което повишава практически мощността на самия двигател. Сега, имаме MEU, което е Engine Management Unit. Окей. Това е EMU-то, което казва практически на двигателя: вземи повече въздух, по-малко гориво. Окей? При което ние губиме от мощността на двигателя. Окей? Тази загуба от мощността на двигателя ние компенсираме практически с водорода. С произведения водород, който влиза директно в двигателя. Сега, от тази кутия аз мога да балансирам количеството на водород спрямо количеството въздух и гориво, което влиза в самия двигател, за да получа истинската икономия. Сега ще ви направя малък експеримент, за да разберем за силата на този газ, който ние произвеждаме. Това е тръбичката, която влиза в самия двигател, инлета на двигателя. Това е нашия контейнер с вода. Вада тръбичката и я поставям в чаша с вода. При което може да видим произведения вече водород под формата на балончета. Окей? Сега тези балончета могат да бъдат запалени лесно. Както виждате, високо възпалително вещество. Връщаме го обратно в двигателя. Това е цялата система. Аз получавам с тази система приблизително 20% икономия на горивото, но ако има някой, който кара по-спокойно и не му е тежък кръка, може да стигне до по-голяма икономика на горивото. Всичко е въпрос на стил на формуване. Това беше всичко за днес. Мерси, гледайте следващите филми. Чао, чао!